te poklonilama. Tu che amavi Isuse, Anai Manuševske, te dam merižetva, te poklonilama. Ajde Savore, elako dela čo si mu, ka pomogni u ruke ama. Isuse, Anaj Manuševske. Ajde Savore, elako dela čo si mu, ka pomogni u ruke ama. Които посяха Божието Святото време. Моля да се върнем с добрата дума, който дава. Моля да бъдем същи за работа, да го подпишем с Божие воли. Моля да благослови Господи семействата и децата с Божие воли. Знаем, че ние никога не можем да се дадем. Ти ни даваш много повече от това, което ни даваме. Ти ни даваш и ние да се нещастни от това, което ни даваме. Затова се молим да е средство да се направим по място. Благодаря ви, Боже, за всичко. Anai Manuševske, te dam merižetva, poklonilama. Tu che amavi Isuse, Anai Manuševske, te dam merižetva, poklonilama. Ajde Savore, elako dela čo si mu, ka pomogni u ruke Pane. Isuse, Anaj Manuševske. Ajde Savore, elako dela čo si mu, ka pomogni u ruke Ana. Isuse, Anaj Manuševske. Халелуя! Нека Господ благослови. Добре, дадохте вашите средства. Сеяхте и вярвам, че много скоро ще жените. Амин! Който не е на работа, да намери най-добрата работа, който ти може от този да взима 1000. Амин! Добре! Сега идва една по-важна част от това, което си снял или от това, което си дал. И това е Словото на нашия Господ Исус Христос. Библията ни казва, че Словото е живот, Словото е храна, Словото е въздух, Словото е абсолютно всичко. Нека Господ да ни го благослови, защото в началото бе Словото. Затова бих ви помолил да не стигнем шум, а да отворим сърцата си и да приемем това, което ще ни проповядва нашия брат Верко. Амин! Искам да направим една кратка молитва за него и след това ще го подираме, той ще заповяда и ще даде всичко от себе си. Вярвам, че Господ ще го потреби мощно за нас. Амин! Святи Боже, сега те моля специално за моя брат. Може ти си този, който даваш семето на сеяч. Може ти си поставил това семе в сърцето. Сега може да е израз. Как да иззелее, Господи, това семе и да го посее, Боже, на добра почва. Нека може ти да бъдем добра почва, Боже, и да получим това семе и това слово. Виждате, ще се да Боже стократно дева. В името на Исус те моля, Боже, да го потребиш така, както никога до сега. Употреби го, дева. Нищо от него, нищо и за него, дева. Всичко от тебе, свят Исусе, всичко и за тебе, дева. Благодаря ти, дева. Амин. Нека да ме намощно и богатия на мой брат.
Господ да ни благослови. Ние се радваме, че може да бъдем тук на това място заедно в присъствието на нашия Господ Исус Христос. Този ден ние извършихме това, което е според волята на Христос. Ние хванихме Господ. Ние му се поклонихме. Но сега е време за най-важната част и това е Словото на Господ. Чуйме! Вярата идва от слушане на Божието Слово. Виж, може да пеем хваления, може да бъдем докоснати от хваления. Но чуйме! Вярата идва от слушане, а слушането от Божието Слово. Така че днес, ако си дошъл с надежда да чуеш нещо, Господ ще те благослови. Днес ще си тръгнат хора благословени и хора, които няма да бъдат благословени. Знаете ли коя е причина? Едните са готови да чуят Словото на Господа и да го приемат, но другите ще чуят Словото на Господа и когато излязат, светските грижи, примамката за богатство ще заглуши Словото на Господа. Така че днес те моля, толкова много дни имаме от живота си, за което мислим за децата си, мислим за парите си, мислим за домовете си, но днес те моля да оставиш всичко на страна и да чуеш какво ще ти говори Господ. Аз съм дошъл тук на това място, за да ви кажа, че Бог прави. Дошъл съм да ви кажа, че Господ ви обича. Идвайки насам, аз мислех в сърцето си какво да проповядвам. Мислех как Господ да благослови Божият народ. И си мислех, ще направя една хубава проповед. Ще кажа, че сте много добри. Ще кажа, че Господ е много милостив и жалостив. Но днес ще говоря за друго. Днес нямаме църкви в България. Имаме много църкви в Махритин. Добре, аз питам въпроса. Защо децата ни са наркомани? Защо младите ни момичета отиват и проституират? Защо къщите ни нямат необходимото? Нали сме християни? Нали служим на Бога? Какъв е този Бог? Но днес съм дошъл да ти кажа, че ти си направил един измислен Бог в твоя живот. Идваш на църква 2 часа и след това си в света. И Библията казва, прелюбоден си, не знаете ли, че приятелството със света е вражда против Бога? Днес ние сме на църква 2 часа и ще се молим и ще кажем, Господи, ти си длъжен да ми помогнеш. Чуй ми, искам да ти кажа нещо. Този ден съм си приготвил една проповед и моето заглавие е защо Бог мълчи? Случвало ли се на някой да се моли и да няма отговор? На мен ми се е случвало. Много пъти се моля и нямам отговор от Бога. И се питам, Господи, защо мълчиш в живота ми? Ти не виждаш ли моето положение? Ти не виждаш ли моето страдание? Господ мълчи. Най-лошото, което може да се случи на един човек, е мълчанието на нашия Господ. Днес търсим чудесата на Господа, но ние трябва да търсим Неговото лице. Трябва да търсим самият Него. Не Господ те е благословил, не Господ те е изцелил и си отиваш. Трябва да служим на нашия Господ. И много пъти ще повтарям тези думи. Защо Бог мълчи? Чуй ми, искам да ти кажа нещо. В Притчи, 1 глава, от 20 до 33 стих ще прочета. Мъдростта възкръстява по улиците, издига гласа си по площади, вика по главните места на пазарите, при входовете на портите прогласява и изграда словата си. Невежи, до кога ще обичате невежеството? И присмивачите до кога ще се наслаждават на присмеха си и безумните ще мразят знание? Обърнете се при изобличението ми. Ето, аз ще излея духа си върху вас. Ще ви накарам да разберете словата ми, понеже аз виках, а вие откъсвахте да слушате.
се никой не внимаваше. Отхвърляхте всеки мой съвет и не приемахте изобличението. Той и аз ще се смея на вашето бедствие. Ще се присмея, когато ви нападне страхът. Колко души искат да чуят това слово? Словото е страшно. Познавате един Бог, който е любящ Бог. И така е. Но ние не познаваме и другата страна на Бога. Той е Бог, жалостив, много търпелив и много милостив, но той също така е огън, пояждащ. Познаваш Господа, който може да ти прости, но искам да ти кажа за другата страна на Бога. Той ревнува за духа, който е вложил в тебе. Така че Бог мълчи в твоя живот. Молиш се, нямаш работа. Молиш се, с децата ти няма връзка. Молиш се с твоя съпруг или съпруга, нямаш това отношение. Защо Бог мълчи в твоя живот? Може да си зададем този въпрос всеки от нас. Защо Боже мълчиш в моя живот? И аз ще ви кажа, защо Бог мълчи. Библията казва, че в самото начало Бог направи земята, небето и всичко, което не вижда. И накрая, като корона на своето творение, реши да направи нас, човеците, по своя образ и по своя подобие. Създаде човеците, сложи генеденската генеден, означава богатство, изобилие и слава. Всичко, от което се нуждаеше човека, всичко имаше. И виж какво казва Господ. Адаме, от всяко дърво в градината можеш да ядеш. Но от дървото, което е по средата, няма да ядеш, защото непременно ще умреш. Виж, Господ има заповеди за нас, за да живеем благословен живот. За да чуе Господ нашата. Той има заповеди. Не си мислиш, ще дойдеш, ще искаш и Бог ще ти даде. Трябва да дадеш нещо. Трябва да платиш цена. И така, сложи го Бог в Едемската градина. И човекът със своята жена имаше всичко, от което се нуждаеше. Не познаваше грях, не познаваше какво е да няма какво да яде, не познаваше страх, не познаваше съмнение. И един ден минават покрай това дърво. Виждат него и дявола прообраз на змия. Пита Ева, искам да те питам нещо. Вярно ли каза Господ да не ядете от никое дърво в градината? И така започва разговор между дявола и жената. Тя се подмами, отиде, направи грях, даде на мъжа си и така даде първия грях на земята. Скъпи приятели, брати и сестри, в момента, който те направиха грях, тогава Господ дойде с нощния ветрец и извика силно. Адаме, къде си? Тази вечер или този ден Господ вика към нас. Къде си, човече? Адам и Ева, понеже видяха, че са голи, понеже бяха извършили грях, се скриха до Бога. Грехът, който имаш в себе си, то те кара да се криеш от Бога и да се отдалечаваш от Бога. Как Бог ще те благослови, когато ти се отдалечаваш със всеки изминат ден? Скриха се зад едни древета. И Господ Библия каза, къде си? Този ден пита всеки един от нас, къде си, човече? И тогава Адам каза, Господи, срам ни е, защото сме голи. Адам е кой ти каза, че си гол. Дай ми да си ял от плода, който ти казах да не видиш. И вижте, човекът, жената, която ти ми даде, тя ми даде да ядем от този плод. Ние не можем да признаем греховете си. Винаги обвиняваме другите до нас. И по този начин той обвинява Бога. Боже, ти си ми дал тази жена, ти си виновен за греха. Бог се обръща към жената и казва, ти ми направи това. И тя не си признава грех и казва, Господи, змията ме подмами. Когато ти не признаеш греха си, Господ ще се оттегли от тебе. И така всичко беше добре до този момент, докато те направиха грях. И поради този грях, Бог за първи път проклиня. До този момент
мъж е добро е, добро е, добро е всичко, което той направи. И за първи път казва, понеже ти си се грешила, казва него, смъти ще раждаш децата си. Ние днес виждаме как раждат нашите дъщери. Ние днес виждаме как раждат нашите момичета с трудности. С мъки ще раждаш децата си. И всяко твое желание ще бъде подчинено на твоят мъж. Поради проклятието дойде това наказание. А на мъжа каза, понеже ти си послушал жена си и си направил това, което казах да не направиш, то казвам ти, проклета да бъде земята. С труд и пот ще изкараш прехраната си, докато влезеш в пръста, понеже от пръста си взет и пръста ще отидеш. Гол си дошъл, гол ще си отидеш. Нищо не си влез в този свят и нищо няма да изнесеш. И ние днес виждаме това проклятие. Работиме, а нямаме. Трудим се, но изгубихме децата си. Ти си тук, мъжът ти е вкъщи. Или обратното, разделени един от друг. Не, това не е благословение. Може да казваш, че си благословен, Виталия, но това не е благословение. Да бъдеш далеч от твоят мъж и от твоята жена. Дойде първият грях на земята. И аз ви казвам причината, поради която Бог мълчи в твоя живот и нямаш отговор. Това е грехът. Има някои истории, които искам да ви дам от Библията. И първата ми история, в Битие 19 глава, разказва един случай. Хората летяха, пиеха, веселяха се. Правиха сватба всяка седмица. До толкова се разврати Божият народ, че разкажа мъже с мъже и жени с жени. Чуйте ме добре. Те се развратиха и стигнаха до там да свят жени с жени и мъже с мъже. И тогава Господ погледна от небето и видя злото, което тези хора бяха направили. И той направи така да вали сяра и огън върху Содом и Гомора. И аз си представям тази картина. Тези хора никога не са се молили. Тези хора не са били на църква. Тези хора не са имали служение пред Господа. И в един даден момент започва да вали сяра. Идва проблемът върху тях. Те се скриват в едно мазе. Всички са там. Президента, може би, кмета на тази община, всички се събраха в едно мазе. Но понеже сярата отвън, те не могат да излязат. А вътре става задушно. Така че и вътре, и вън те трябва да умрат. И решават да направят нещо. Нека да издигнем ръце и да се молим, казва един от хората там. Всички се молят. За първи път се молят Содом и Гомора. Никога не са се молили преди. Случвало ли се, когато вие не се молите? И когато дъщерята е болна, или някой от синовете ти, или брат ти, който да е, и ти се молиш, и чуеме тия хора се молят, и казват, Господи, ние искаме ти да ни благословиш, Боже мой, да ни спасиш. Но за съжаление, няколко. Познаваш Бога само от едната му страна. Содом и Гомора се помоли, но нямаше отговор. Приятели на Господа, дошъл съм днес от България, за да ви кажа. Може да направя една хубава проповед и да ви кажа, че Бог ви обича такива, каквито сте, но не. Искам да ви изоблича този ден, за да може да признаем и греховете си, понеже Библията казва, ако изпратя скрителци на земята, за да я своя, и ако изпратя морно небе, ако моят народ, който се нарича с моето име, смири себе си и се обърнат от нечестивите си пътища и се помолят, аз ще изцеля земята им. Бог иска да изцели България. Бог иска да изцели земята им. Но ние трябва да се обърнем от нечестивите си пътища, да се помолим и Господ ще ни благослови. Втората история, която искам да ви дам, това е историята на Ной. Един благословен и праведен човек, служещ на Бога. Бог дойде и му каза,
Ной: аз съжалявам, че направих човеците. Разкаивам се за това, че създадох човек. До толкова сме отвратили Господа от нас поради греховете ни. И тогава той казва: направи си ковчег, защото ще докарам потоп на земята. Бог, който ни е създал, Бог, който ни обича, каза на Ной: направи ковчег. Скъпи приятели, 120 години този човек продължава да работи по ковчега. И той може би проповядваше на народа и казваше: чуйте ме, хора, идва ден, в който ние ще трябва да застанем пред Бога. И всички ще умрем, ще има наводнение, ще има потоп. Обаче хората ядат, пият, веселят се. Не вярват. Днес ние казваме: хора, покайте се. Ще застанем един ден пред съда и ще трябва да отговаряме. Но днес ние вършим нашите си неща. И в един даден момент Бог каза на Ной: внеси и семейството ти в ковчега. И валяха 40 дни, 40 нощи. Валя дъжд на земята. И всички, които бяха извън кораба, всички умряха. Бог уби целият свят. Какво искам да ти кажа? Днес Господ те кани да дойдеш пред Него и да го служиш. Ще дойде един ден, в който ще бъде късно, когато се затвори вратата и ти ще викаш, но няма да има отговор. Представям си малки деца как умряха. Представям си младежи, представям си възрастни, блъскат по вратата, но няма отговор. Така че е време да се осъзнаем. За да бъдем благословени, трябва да вършим правда и да оставим греха си. Скъпи приятели, брати и сестри, идва време, когато Господ идва да събере своята църква. Но църквата трябва да бъде без петно и без бръчка. Така че ти готов ли си днес да кажеш на Господа: Боже, прости греха си? Няма да проповядвам дълго. Само искам да завърша с една история. Чуйте ме. Един мъж беше много богат човек. Имаше много пари, имаше най-красивата жена, имаше най-добрите приятели. Той църква не познаваше и не слушаше на Бога. Парите искат веселие, парите искат други неща. И в един ден дойде смъртта и прочука на неговата врата. Когато влезе смъртта каза на този човек: след 3 дни ти трябва да умреш. Човекът се разтревожи и първия ден той отива при своите приятели. Има надежда за него да го спасят неговите приятели. И казва: приятели, цял живот църква не съм познал. Цял живот ядях, пиех, давах ми толкова пари. Сега едно нещо искам от вас. Смъртта дойде, аз трябва да умра след 3 дни. Затова ви моля, помогнете ми. Тогава неговите приятели, знаете ли какво направи? Обещаха му казаха: чуй, обещавам ви. До гробищата ние ще те носим на рана и няма да остане. Човекът си отиде разтревожен и каза: Господи, моите приятели не могат да ме спасят от смъртта. На следващия ден той отива при своята жена и казва: цял живот не съм те изневярвал. Много те обичам. Но сега дойде смъртта и ти трябва да ме спасиш. Жената, знаете ли какво му казва? Обещавам, ще се облека в черно отгоре до долу. И моята сълза няма да спре. Човекът се може да отиде си вкъщи и започна да плаши. Моите приятели не могат да ни помогнат. Моята жена не може да ни помогне. И накрая отиде при парите си. Една стая с пари. Ние всички тичаме за пари. Продадохме живота си, приятели, за пари. Вярвайте. Отиде там, човекът, отвори вратата. Много пари. Една стая с пари. И тогава той се обръща и казва: чуйте ме,
Вие трябва да ни спасите. Целият си живот отдавам, за да ви спечеля. А сега вие трябва да ни помогнете, за да премахнете смъртта. И какво мислите? Парите отговориха на човек. И някои от вас си казват, могат ли парите да говорят? И Библията казва, че едно магаре поговори. Така че и парите е възможно да говорят. И парите се обърнаха и казаха, слушай, човече, обещаваме ти, най-хубавото погребение, което ще бъде. Костюм, обувки, ковчег, всичко това ние ще ти подарим, но от смъртта не може да ти избавим. Човекът си отиде вкъщи, коленича, първото да потърси помощ от съпругата си, от приятелите си, от парите си. Никой не може да му помогне. Коленичи най-накрая пред Бога и каза, Господи, сега те моля, спаси ме от смъртта. Дойде Господ до него, знаете ли какво му каза? Късно. Чуй. Обичай твоят съпруг и твоята съпруга. Но на първо място трябва да бъде Бог. Обичай парите си. Но на първо място трябва да бъде Бог. Обичай приятелите си. Но на първо място трябва да бъде Бог. Защото един ден идва и нито твоите приятели, нито твоите пари, нито твоята жена не може да те спасят от смъртта, която идва. Така че да не стане накрая да чуем този глас. Късно е. Така че ти днес имаш възможността да дойдеш при Бога и да му кажеш, Господи, прости греховете ми. Сега искам да се изправим заедно и ще се помолим. Бих искал всеки един от нас да сложи ръката си на своето сърце и те моля да изповядаш твоя грях. Не го казвай на човеците, но кажи го пред Бога. Давид имаше грях. Не го каза на никой, но каза на Господа Боже, само пред Тебе се греши. Кажи твоят грях пред Господа този ден. Слушай ме, кажи твоят грях пред Господа. Не се срамувай да му кажеш, Господи, аз сторих зло. Господи, аз съгреших. Господ няма да те погуби, но Господ ще те спаси, ако изповядаш твоят грях. Затвори очите си и се моли и кажи, Господи, прости моят грях. Боже, ти виждаш, Господи, сърцата ни. Моля те да простиш грехът ни, защото грехът ни ни отдалечава от Тебе. Затова те моля, обнови сърцата ни, за да може един ден да дойдеш, да отговориш на нашите молитви. И аз вярвам, че от днес ще започне благословението в нашия живот. Господи, ти казваш, че си верен и праведен да простиш нашия грях. Затова те моля, Отче, прости ни, Боже, прости се грешенията ни. Аз знам, че аз съм причината за моите деца. Знам, че аз съм причината за моят съпруг или съпруга. Знам, че аз съм причината в моето семейство. Ти да не чуваш и да няма отговор от небето. Моля те, Отче, очисти ни от грехът, който живее в нас, за да може да бъде благословен Твой живот. Алелуя, Господи! Благодаря ти, Благодаря ти, изповядай грехът си, той бе отправен да те пусти. За да имаш отговор
Господ ще ни благослови и ще има отговор от небето. Вярвам, че ако запазим това слово в сърцето, ние ще се отидем от тук. Но аз ви казвам, че тези, които не са на работа, Бог ще ги благослови, ще ги направи. Тези, които са болни, Бог ще ги изцели. Вярваме в Словото на Господа. Нека Господ да ви благослови. Бъдете благословени в името на Исус Христос. Ако не чуеш гласът на Господа, кажи с очаква сърцето. След малко ще имаме пресът за България. Ако сте готови, може да дойдат отпред. Господ да ви благослови. Господ да ви благослови. Много се чудих дали да дойда отново в Италия, да дойда при вас. Имах няколко покани. Трябваше тази неделя да бъда в Париж, в конференция, трябваше да бъда. И се чудих, разбира се, като човек, питах Господа Боже, какво е твоето желание, каква е твоята воля? И Бог ми каза. И ние трябва да ходиш в Италия. Има хора, които чакат. Има хора, които са болни. И Бог ще ги изцели. Има хора, които са без работа. И Господ ще отвори врата за работа. И си казах в себе си, добре, Господи, това е твоята воля да отиде в пада там. Аз знам как е в Италия, знам как е в Париж. Когато Господ говори, ние трябва да слушаме Неговия глас и да вършим Неговата воля. Напоследък Господ прави много неща. Видях с очите си как Господ изцелява болни хора. Когато тръгнах в Ерамос за Италия, аз се прибягнах в църквата и събирахме нещата, за да дойдат насам. И дойде една жена, болна и притеснена за болестта си. Нещо има в гърдата си, нещо я смущава. Била е в Италия, била е някъде другаде. Била е на лекаря в България, в Италия. И лекарят ти казва, тази болест не е добра. Болехте си. И братката ми казва, пасторе, айде да помажем тази болна жена. Тя му каза плаче. Има семейство, млада е, иска да живее. Ние се помолихме. Омазахме тази жена. И тя трябва да отиде на лекар. Лекар трябва да й каже. Тя има документи, прегледи, които говорят много различни неща. В нейното сърце толкова скръп. И ние се помолихме и тръгнахме. Ние тръгнахме за Италия. Тази жена отиде при лекарите. Още по пътя, пристигайки, брати и сестри, границата между България и Гърция, ние приемаме обаждане. Знаете ли какво? На мен няма нищо. Лекарът е казал, че нямам следа от тази болест. Ние преди тази жена, преди да отиде на онзи лекар, тя дойде при главния лекар. Дойде при Исус. И каза, Господи, ще оставиш детето ми на децата ми да страдат.
оставиш ли съпругата ми, Господи? Ще ме оставиш ли, Боже, толкова млада? Дали на Тебе се попадам, Господи? И Ти слушаш молитвите на страдащите, на нуждаещите, на болните. Господи, имам малко детенце. Аз знам, че не си жесток баща, Ти си любян баща. Стори милост, Господи, да се грижа за децата си. И Господ го прави. И аз вярвам, че днес Господ ще продължава да го прави. Брати и сестри, няма да спомена имена. От Италия се прибират наши сестри, наши братя, прибират се болни. Брати и сестри, знам. Аз имам една сестра, която е била в Италия се разболява. И като се прибра в България почина. Млада, много млада. Знам. Ние искаме от Господа. Ние се грижим за нашите деца. Те да бъдат щастливи. Имаме един баща. Той е Исус Христос, който се грижи за нас. Но знаете ли какво иска Той от нас? Да отидем при Него да му каже: Татко, можеш ли днес? Можеш ли днес да отидеш при Твоят баща Исус Христос? Да го докоснеш и да кажеш: Господи, защо мълчиш? Защо не слушаш молитвата ми? Господи, имам семейство от деца. Господи, без работа съм вече оставлен. Христос, знаете ли какъв е отговор на Христос? Не бой се. Само вярвай. Ти си вече готов си. Да дойдеш при Царя. Да дойдеш при Господаря. Каза Исус Христос: Господи, колко време да остава? Тази е свидетел братиците. Казах: аз не мога да дойда. Но братите казах: братя, имам обажда, не трябва да заминавам. Но Библията казва: не това, което ти искаш. Това, което аз искам. Може ли? Бог е чул молитвата на Мариана. Видял сълзите ѝ. Каза: Мариана, аз ще изпратя човек. Ще те помаже и аз ще те изцеля. Може би Бог е чул твоята молитва и Той иска от теб да те докосне и да те благослови. Аз искам да се моля за вас. Знаете ли как ще се моля за вас? Аз ще много ви моля да го направя. Този, който има нужда, да даде знак пред Господа. Ако детето ти е болно, да издигаш ръката си. Ако ти си болно, да издигаш ръката си. Ако имаш някаква нужда, да кажеш днес на Господа: Господи, защо мълчиш толкова време? Да ни е време, Господи, да ми дадеш отговор. Просто издигни ръката си, моля си. И кажи на Господа: Боже, всичко знаеш. Само така кажи на Господа: Господи, всичко знаеш. Знаеш за болката ми.
за сината ми. Моля те за децата ми, Господи. Моля те, Исус, за те няма невъзможни неща. Моля те, Господи. Моля те, Господи, нямам работа. Нямам сили повече, Боже. Отвори врата за работа, Боже. За да изхранвам семейството си. Господи, моля те този ден. За теб няма невъзможни неща. Идвам при тебе, Царю. Прости ми, Господи. Прости ми. Но чуй молитвата ми. Господи, къде да отида? Кому да кажа, Господи? С кого да споделим? Дали ти си моят баща? Господи, чакам отговор. Чакам, Боже. Не да мълчиш повече, но моля те, Боже, направи го заради името си. Исусе, моля те, Господи, моля те този ден, моля те този час, дай ми отговор. Дай ми отговор, Боже. Дай ми отговор. Дай ми отговор. Вярваше, че Бог може да го направи. Издигна ръката си и кажи, Господи, Господи, кажи на Твоя Бог, Татко, кажи му този ден, Татко, наречи го като Твой баща, кажи му, Татко, ако му да кажа, ти си Татко, царят на царете. Моля те, Исус, моля те, Царю, моля те, Господарю, за теб бяха невъзможни неща. Моля те, Исус, за теб няма невъзможни неща. Исус, се моля те се. Днес Христос иска да те докосне. Христос иска да те изтери. Христос иска да ти даде отговор. Господ дойде да ти каже, че няма да те остави.